два часа, след като екипът на телевизия СКАТ премина българо-сръбската граница, за да отбележи деня на западните покрайнини, на граничен пункт от Туманци бяха спрени заместник-председателя на ВМРО Ангел Джамбазки и четирима други представители на ВМРО. Беше върната една група от хората, които отиваха на поклонение от сръбските гранични полицаи. Още три момчета, включително и мен, ни казаха, че няма да ни пуснат на територията на Република Сърбия. И това е политическа заповед, която е дошла от Белград. Отказаха да ни дадат документи, с които да ни обяснат причините за това, че ни връщат, тъй като такива причини извън чисто политическата поръчка на Белград да не се проведе събитието на българите в западните покрайнини не съществуват. Всички хора бяха с изрядни документи, с международни паспорти дори, разполагаха с някаква сума пари в валута, тъй като по местното законодателство се изискват и такива неща. Просто очевидно репресиите на сръбската политика върху българите се увеличават и те се съсредоточават точно в тези важни за нас дни. От ВМРО са изпратили официално писмо до министър-председателя Бойко Борисов и до външния министър Николай Младенов, в което са поискали изясняване на вчерашния инцидент на българо-сръбската граница по дипломатически път.